Вече сме в категорията на УТВ Бъги. В гръб с зелената униформа виждате кметът инженер Хасан Азис, който след малко и той ще се включи в надпреварата с УТВ Бъги. Очакваше търпеливо реда. На старт застанаха 6 машини, като тук трябва да отбележа, ще видите атрактивната езда на европейския чемпион за 2016 година Николай Гочев в момента на вашите екрани с мощната машина Can-Am Maverick 1000 кубически сантиметра, обем на двигателя и с 170 конски сили и мощност. Изключително атрактивна езда. Показа на публиката защо и как, че наистина си е спечелил европейската титла с това, което умее да прави най-добре, т.е. да състезава и с тактика, добра езда, премерено каране да печели всички състезания. Следващите състезатели, които участваха, искам да отбележа, че това е УТВ Бъги, отскоро налагащ се клас, много атрактивна категория на този тип автомобили, които са по-достъпни, купуват се готови, направени за състезания, не е необходимо да инвестираш допълнително в тях и имат по-ефтина и по-нормална поддръжка. Много са разпространени в... Започват много силно да се разпространяват в цял свят, стават все по-многобройни и това е един от бъдещите кралски класове за гради голямата атракция, която имат. Дебютно участие записа отбора на Polaris, Митвас Polaris от София, които бяха с 4 участника, виждате ги в момента на екраните си. Първо състезание за тях, много адреналин, много очаровани, много заребени и запалени. Направиха страхотно шоу, много красиво беше. Имахме и от техния отбор и УТВ, което е и за 4 човека, 4 местно, както ние го кръстихме, автобусът в сценето, но адреналина, който получи пилота и изживяванията се струваха, направи своя опит и това е вече още свежи попълнения в шампионатите. Това е самоделно бъги от Стара Загора на Стефан Стефанов, който участва за супер забавление, тъй като не е конкурентен на тези мощни машини, но при него удоволствието беше, че от саморъчно направена машина участва, финишира успешно и благополучно и се представи много добре. И това беше наградата за неговия труд, който е положил да конструира това бъги и да участва на състезание и да види как се справят по-големите батковци, както казваме ние в кавички. И след ожесточената кална баня битка, която си спретнаха УТВ-тата като гвоздия на програмата на състезанието, за тях специално беше и още по-силния дъжд и още по-голямата кал. Финал и заслужена победа за европейския шампион Николай Гочев с УТВ Can-Am 1000 Maverick. На второ място се класира също с Can-Am екипажът от Can-Am Тетевен Цветан Цветанов и Деслав Цветанов. И на трето място с Polaris Razer се класира
дебютанта Васил Димитров от София, като показа, че занапред ще имат канамите конкуренция от Polaris и ще се разгорят още по атрактивни битки в този клас и ще влязат още повече нови участници и още по-голяма атракция и още по-интересно за всички нас и публика, и организатори, и състезатели, защото състезателите искат повече конкуренция, повече машини, за да се премерят, за да видят, да си откраднат в кавички идеи за тунинг и представяне. Така че очакват неинтересни участници, интересна битка през след на цялата година, тъй като Кърджали открива сезона в всички категории, в оффроуд категории, и очакваме за следващото издание да бъдат двойно повече в тази категория. Заслужена победа, заслужена стълбичка за първите трима и поздравления за победителите. За вас състезанието коментира Тодор Христов, организатор на събитието.